Една сутрин дъщерята на Карл Юнг се събудила страшно екзалтирана. Отишла при него и му казала: "Тате, сънувах, че една маймуна ми подава банан. Какво означава това?" Той я погледнал и казал: "Миличка, понякога банана е просто банан." Дори Карл Юнг, който изследва в дълбочина сънищата и скритите послания в тях, казва, че понякога банана е просто банан. А какво остава за мъжете, които мислят предимно с банана си? Мъжкият мозък е устроен толкова просто. Има проблем, търси решение. Използва логика, не вкарва емоции. Вижда хубава жена, иска да спи с нея. Вижда силен мъж, вади си го и почва да си го мери. Много по-лесна и по-печеливша стратегия в живота е да мислиш като мъж, отколкото да мислиш като жена. Но за да знаеш как правилно да го прилагаш, трябва да разбереш инструкциите за употреба на мъжкия мозък.